Здравейте, приятели! Аз съм Дани и това е стъмбето от Trail Runners BG. И между нас е човекът, който наистина променя животи. Човек, който наистина кара хората да се замислят какво могат да направят за живота си. И за нас наистина е огромна чест да приветстваме в нашата компания Краси Георгиев. Здравейте на всички! Много се радвам, че ме поканите. Разбира се, да. Това си е чест за мен да участвам тук. Благодаря ти, за нас е по-голяма чест, повярвай ме. Вие сигурно сте някакви много сайт, но наистина се чува за вас. Тъй, че си много се радвам да си тук. Това готино утро и ще е готино днес. Да, в момента сме в Южния парк. Да. И е изключително приятно. Беше леко прохладно сутринта, но вече почва да става все по-приятно и по-приятно. Особено в твоята компания. Добре, ако искате малко да се тичаме леко. Да видим какво темпо ще наловим сега. Базикам се, разбира се. Та, значи, хората, които не познават Краси, които предполагам няма такива, които се занимават с тичане, но за хората, които не го познават, Краси е първият българин, участвал и завършил Bad Water в Америка, да е така? Ой, да, Bad Water със сигурност ми е едно от нещата, които ми беше на листа. Вече пак ми е на листа и винаги ще ми бъде. Аз винаги съм казвал, че след Bad Water целият юли ще ми е взет до края на живота ми, защото искам да съм там в яма. А това е 216 км, тръгва се от долината на смъртта, която, забележите, минус 250 метра под морското равнище, нещо такова, нали? Малко е. Значи, около... колко беше? 112 ли? 112 ли, нещо такова. И се качеш до 2500. 2500. 217 км, като тичаш по асфалт. По асфалт и той какъв в 55 плюс градуса. Чувал съм, че хората тичат по линиите, да не им се разтапят маратонките. Това беше... Вярно ли е това? Не, със сигурност е вярно. Това беше преди като маратонките не бяха достигнали такива върхове. Тогава маратонките просто не бяха толкова напреднали като сега. И със сигурност в началото хората не си, този асфалт се надмърщава тотално до някакви температури. Ами аз като бях беше до към над 100 беше. 100 по Фаренхайт, не е така? Не, 100 по... 100 по Целзий. Верно ли? Беше Добър асфалт. Добър асфалт. Също така ти си завършил и той антарктически маратон се води, но всъщност е в над Норвегия, северната значи, част. Той се води, как ти покажа. Той има едно такова норвежко име, Фроскаде се казва, което значи... Нещо замръзнало. Нещо замръзнало. Замръзналото кралство. Да. И той е 400 км. Значи аз не го завърших. Аз стигна до към 200 няколко и... Което е геройство. Ами... Накъде е? Накъде е тук еш? Та отива. И си скълчих коляното и трябваше да прекъсна. И значи на това състезание от 50 човека, може само 3 завършиха. Беше наистина тегаво. И където е под минус 55 градуса и теглиш 60-70 кг ваше една през цялото време. Ти реално трябва да оцеляваш. И той ориентиран е и ултра в едно на скандалните условия. Да, GPS, трябва да си имаш GPS с тебе, защото просто няма как. Дава ти координати и ти тръгваш. И просто може да се загубиш наистина, но най-важното е, че да, теглиш с тебе всичко, носиш абсолютно всичко с тебе. И трябва да си готов за това, че всичко може да се случи по този път. Да се бори за живота си. Тотално, аз никога не ме е бил страх на състезание, както там. Никога, в смисъл. Там просто... Там знаеш, че всеки момент може да стане нещо. Имах един момент, който така доста ме изплаши. През нощта пак беше доста студено и аз трябваше да наваксам. Трябваше да наваксам и нали, продължих, не съм спал и някакъв вятър излезе, някакъв... Влезе в буря. Буря излезе
и наистина си казах, как си това температурата падна с още 5 и аз няма как да излезе, просто няма как. Завързах ми ръцете по натаме, не можех да си заключа ципа. Започнах се паникьосвам, което е най-ужасно нещо, което можеш да правиш там. И така доста се изплаших. Но сега така си тук някой да помогне, за това си правя, защото иначе няма си отиш вкъщи. И така само може да си помогне. Тотално. И постепенно се успокоих. Скачах на едно място, правиш упражнение да се върне с кръвопрашението. Абе, сериозно, топиш, сериозно. Защото аз не може да си... То си имаш малко... Имаш джетбол, в който си вариш водата, вариш чай. Ага. Защото ти пиеш вода, като де-факто свариш... Сняг. Сняг в едно котленце. И си го топиш. Нямах, аз може да го хвана. Сега ти бяха така забора. Беше доста плащата нещо. Но... се учи човек, в смисъл. Също така едно от най-сериозните състезания, това в Камбоджа, нали така? Камбоджа беше готово, да, там и си джунглите беше наистина интересно. Просто причина, че там на всяка качка може да оцелиш мина. Мисъл... още по-интересно. Доста интересно е, да. Още по-интересно, да. И имаше пътека, която беше, нали, бяха ни уверили, че беше минавано и... Няма нищо. Проверено е всичко, да. Но да кажем, ако ти си на пътеката и искаш да отидеш до туалетна, да се пишкаш. Там не е проверено. Хайде, не дай да проверено. И така, имаше си твоето неща, но толкова красиво и... Въздуха беше наистина голяма там 100%. Тичаш и се къпеш. Тичаш и се къпеш. И се къпеш наистина. Бяхме с една моя приятелка Софи, която е доста добре. Тя припадна там, беше забравила електролитите. Мисъл, и припадна и беше 3 дни в кома. Уоу! Бях и изкарах. Доста опасно, умира се, затова хора взимайте си слота и електролитите, защото са много важни. Сега съм виждал не един или двама, които получават първична недостатъчност. И един мой приятел на падлота така. Той 160 км беше, аз не знам, толкова виновен екипът му, защото те му бяха дали сол и на 160 км припада, една седмица в кома и едва го спасих. Сега окей, просто грижете се за себе си, защото това е важно. Специално за тичко по-големи състезания. Добре, така спомена солта и електролитите. Колко всъщност е важна солта за тялото? Ами... представи си го, да, аз научно няма да го кажа, ще го кажа така, че ти пиеш вода, ти промиваш всички тези химикали и електролити в тялото си. И ако не ги приемаш обратно, какво става? Мисля, получава се тази недостатъчност, за която говорим. Тя е много опасна, просто почти, че... да, хора умират това. Затова, да кажем, има пакетчета с... Тези са пакетчета ми, таблетки с сол. Аз приемах в западалата, приемах на всеки 20 минути по 2 таблетки. Защото толкова ми трябваше. Аз пих над 200 литра вода в западалата. Уоу, а това е при положение, че губиш прекалено много вода. А тя солта помага за задържане на водата в организма, нали така? И затова са важни електролитите. Да кажем, дали ще е сол, дали ще са някакви напитки, които... Даже аз съм имал, като тичах в Азия, там си бях направил... Има едни такива супи от водорасли. Да. Да, и си казах, добре, вместо сол в бутилката тук, супата, защото те са много солени такива. Ага. И си пих не, но ти трябва. Да си имаш и мазинки с тази супичка. Същия ряда предполагам. Имаш си мазинки, каквото ти харесва. Всяки работи има, да. Всяки работи. All the good stuff. Как? Ще ли разкажеш ли така кратко? Как започна всичко това? За мен започна с това, че... Айде, не знам.
А за мен започна с това, че не се харесвах. Това ми беше смисъл. Да кажем и тук в България, като бях по-малко и съм тренирал, аз се борех, самбо тренирах, джудо тренирах. Аз съм тренирал 8 години джудо. Но пък аз винаги съм мислял за себе си, че съм ниския набит тип, който не може да тича. Винаги, защото да, на самбото сме тичали, но някакси не е било моето, не е било моето, не съм се приемал за такъв. Защото ти имаш някакъв възглед за себе си. И никога не съм се приемал. Но в Лондон, след като вече бях 100 кг и дебел и грозен. Тежащ на мястото си. Да, си казах ми, айде, време е да направиш нещо с себе си. И така си почне да фактам. Добре, много интересно. Какъв майндсет, каква настройка трябва да има човек, за да промени нещо в живота си? Каква е тази искра? Откъде идва? Ами виж сега, всичко идва колко искаш. Колко ти искаш да си, да кажем, най-добрия програмист. Колко ти искаш да промениш това, което е сега. Защото промената на живота, ние променяме нещо, защото то не ни харесва или не се чувстваме щастливи. Да. То това е целта. Или просто ежедневието е еднакво. Ми да! Влизаш в коловоз и искаш да промениш нещо. По някаква причина ние хората сме така направени, че никога нищо. Винаги има нещо, за което да не харесваме себе си. Да. И не е лесно. Той част е от еволюцията, не предполагам. Като хора, да. И не е лесно да кажем да промениш нещо, защото с това промяна идват много различни неща, за които ти не си и помислял. Да кажем, аз де факто на другия ден промених всичко. Оставих абсолютно всичко. Но трябваше да остави приятелите си. Разбираш ли, защото ти си направил някакви приятели. Вие да кажем, ходите, пиете, дустате, пушите трева, каквото правите. Всяки работи. Да. В един определен кръг си, да. Да, в един момент аз им казвам, хора, аз съм тук с това. Аз тръгвам да тичам и да оставам всичко. В един момент си кажеш, добре, аз какво избирам, себе си или хората около мен. И егоистично е, може би звучи, но в един момент трябва да си кажеш, аз съм си по-важен и това е важно. Защото за много хора е трудно да остават средата си, разбираш? Да. Те искат да се променят, но някой идва събота вечер във вас и казва, айде ще дай две бири, айде пет бири, да напиете се и ти си полирал, ти ще си кажа, тази нещо, че ме боли мрадата, нещо такова. И не можеш да кажеш на никой на нищо, защото си кажеш, но той ми е приятел, сега да не искам да му отказваме такива неща. И това е много важно, то хората не мисля, че е важно, но е, защото хората от тебе са това, което си. И в един момент... За това наистина е вярно. Вярно. Не е просто... Много хора се страхуват да направят промяната, защото заради хората около себе си. Това е... Не че е лесно, никога не е лесно да ставиш приятелите си, но трябва да си кажеш, аз важен ли съм за себе си или не? Това е. И аз съм, може би, такъв човек, че на времето в казармата, като бях, и те ни казаха, има ли доброволци нещо? И ти знаеш, че където ще те паснеш е ужасно. Да, знаеш го това. Обаче, аз винаги дигах, хака исках. Защото мене ме по-ми е тежко да монотонността на нещо. Мисъл, ти свикваш нещо и то си... Релсите. Релси. Всеки ден едно и също. И аз да, бих предпочел да отида на по-гадно, но да е различно. Yes. Да. При мен е така, аз съм много любопитен. Искам да видя какво става. И затова се пускам в някакви тия луди начинания. Защото в крайна сметка искам да видя колко мога. А връщането ти в България луди начинания ли беше? Това беше една от най-готините неща, които съм правил, честно казвам. Аз не съм живял в България от 23 години. И дойдох тук за месец. И останах. Това е. Много ми хареса какво става тук. И си казах, защо да правя това, всичко това на хълка, като мога да го правя тук. И да, не бях го предвидил. Просто някакво беше. Е така, изведнъж дойде. Дойдох, видях колко ми харесва и колко по-напреднало е всичко, колко хората мислят по различен начин.
защото като замирах 96-та. Не беше така. Вървим в добра посока. А, супер, супер посока. Аз съм тоталния имигрант. Аз с брат ми се шегуваме това. Защото аз съм тоталния имигрант. И му казах Иво, той живее в Лондон сега. Викам Иво, защото аз се прибрах, значи ми супер. Ти си наред. Значи ми супер. Значи вървим към поправения път. Защото аз бях много и ето съм по-надаре. На всичко, което сега тук. Си казах, тук не се оправи, тук няма да си дойде. Виж, сега съм тук. Happy days, как се казва. Супер. Ти правиш много инициативи. Последната инициатива, която беше просто умопомрачителна, тичаше 36 часа. Беше готово. На пътечка. Но за страхотна кауза, а? Да. То беше много неща в едно. Аз исках да разбера колко мога да тича на пътека, защото знаете, пътеката е ужасно нещо. Да. Исках да разбера колко мога. Също така, имах инициатива да помогна тези деца. По-миналата година бях в Америка и някак си не се получи. Сега си дойдох тук, си казах, добре, значи 36 часа беше, защото, както знаете, аз едно от състезанията, които ми липсват в момента, е Спарта. Да, да. И аз бях изтеглен за Спарта, знаех, че ще влеза. Си казах, дай да видя, защото там 36 часа е лимит. И си казах, хайде, направя 36 часа, да ви как съм. 36 часа, след това сказах какво те го мога. Избирам пътек. Тичах си на пътек и си казах, добре, колко мога да пътек. Сега 20 часа, то всеки може. 24, а 36. Бързо смяташ. Бързо смяташ, да. Да ги закръгля на 36. Аз съм тоталния селичал, значи. 12-24, айде 36. Айде 36. А сега следващото. 55 часа. Ами пак 48 не ми хареса. В момента трябва да ми хареса, казвам. Сега 48, 50... Викаме 55. 55 часа, каква е каузата там? Значи аз... Значи ние надграждаме от 36. 36 беше тотално благотворително за децата. Сега пак ще събираме пред децата. Но... Главното нещо там е... че... Мотивацията. Ние сме нарекли празник на мотивацията. Защото аз искам малки големи, още по-големи да се тръгнат, да се мотивират. Искам да... ако някой да каже, има предизвикателство, ти имаш мечта, ти имаш нещо, в което вярваш. Аз искам, гледайки този ниски и плешив тип мене да тича, да се мотивираш по някакъв. Ще кажеш, абе, да запалиш тази искра. Да, ако той може, и аз мога. Това ми е целта, защото, както си говорихме за промяната на живота. Много хора не го падат, защото после страхуват се и този страх ги спира. И моята цел е да кажа на тези хора, бе, пробвайте. Да, може 15 пъти да се провалите, но на 16-те да стане. На мен ми е важно тези хора да са активни, да разберат, че ако някакъв обикновен тип може и те могат. С това се решихме да го направим, защото нали, там ще може да карат колела, хълбата, лонгборди, каквото искаш, но се предизвикаш. Каквото обичаш, да. Защото да. Всяко предизвикателство, което правиш в живота си, то е тренировка за нещо по-голямо, за нещо по-различно. Защото ти свикваш в един момент, както при мен, да, винаги ще ми е тежко да тичам 250 км, но през тия години аз съм си изградил една система, която за мен работи. Знам, че ще ме боли, знам, че се оплакам, знам, че ще ми тегаво, но знам, че го мия, защото съм го правил. И когато го направиш така веднъж, ти предбоеш съвърност за себе си, да. Тъй, че това ми е целта на мен с 55. А ти си спортен диетолог, нали така? Да. По време на тия тежки утри, на изпитанието на човешкото тяло, колко всъщност е важна храната и как, на какво също се е подложило тялото и защо трябва да го захранваме по време на такова вече? О, стресе, в храната няма храна, няма енергия, това е в смисъл. То по-лесно, това няма как да се изкаже. За поляния кръг аз ядях около 20-25 хиляди калории на ден. Аз не може да ги изям, но ми трябваха, защото 6 хиляди калории отивах само за това се топли тялото ти. Тъй, че храната е много важна. Това какво ядеш е много важно. А ти какво ядеш?
Абе, вижте, аз съм човек, аз винаги съм казвам. Аз съм човек, който набляга на баланс. Няма да ме видиш да брандирам ящи само коприва или леща. Също така, няма да ме видите да ви казвам, бе, без месо не може. Или без риба не може. За мен, това са жизненно важни неща. Аз за това ги храна веганите, защото, честно казвам, цялата вселена, всичко е баланс. И аз ще ям месо, аз ще ям риба, аз ще ям зеленчуци. Аз съм имал периоди, когато, да кажем, за Bad Water, аз не пипах месо, защото на тази температура месо не става, не върви. Да. Там бях повече на плодове. Плодове, ядки, нали, такива енергийни барове с мед или с нещо. Изял съм, може би, половин сандвич, който беше с нутела и банан. Другата половина беше, мисля, че с масло и шунка, така много тънка. Но това е, в смисъл, има седани, които пък не може без такива неща. За зад полярния кръг, без месото няма как да го направиш. Мисъл, поне за мен е сега. Обаче има хора, които на коприва качват Еверест, живи и здрави. Да. На моето мнение за храната е баланс. Това е. Баланс. Не искам хората да отиват в някакви луди крайности. Защото всичко е баланс. Абсолютно си. Да, това е между другото много, много полезно. Защото има много хора, които директно стъпват в едната крайност, в другата крайност и се чуват, защо не им се получават нещата. Не само в храненето, говорим за живота като цяло. Да, както Сократ е казал, добродетел е това, човек да има постоянния баланс в нещо. Да, аз могат хората да кажат, абе да, ти говориш за баланс и защо тичаш някакви луди неща да правиш. Но това е ексцелно, това е по-различно. А това не е ли нещо, което всъщност да балансира като човек? Смисъл, в крайност е като активити, но като го завършиш, те дава едно спокойствие на душата и някак си ти балансира живота. Мислиш ли? О, разбира се, това да. Много неща ти дава. Но трябва да той тази винаги съм казал, че той е начин да се бориш, да постигаш целите си и да го използваш. Не само, както казваше някой един след, it's not about cycling. Също така, не е само тичането. Но тичането, тези принципи, които ти използваш на всеки утрамаратон, ти можеш да ги използваш в живота. И аз го правя. Защото, знаеш, нали, в началото ще стигаш един момент, където ще е ужасно тежко. Ще кажеш, ще започнеш да съмняваш от себе си. Може ще кажеш, аз мога ли, не мога ли. Какво да правя сега? Не искам да ти изсемена. Да, със сигурност. Не искам да ви боли повече и така нататък. Ти знаеш, че ако спреш 5 минути и отдъхнеш, продължаваш напред вместо да се отказваш от нещо, което се започне. Мисля, това са много ценни примери как човек може да направи нещо с всекидневия си живот. Аз затова всичко, което съм научил от утрамбатоите го използвам. После причина, че е много ценно. И тези неща ти ги научаваш, като се потиш, като се ядосваш, като се депресираш, като по време на някакво такова състезание. Знаете, тези емоции ние ги изживяваме за едно кратко време, да кажем за 24 часа, ти изживяваш много неща. И това те подготвя за нещата в живота ти. Така си мисля аз. О, да, абсолютно. Абсолютно. Добре, за финал, коя е тъй като имаш изключително богат опит, коя е най-смешната случка, която се е случвала? Нещо, което наистина те е карало да се смееш след като се върнеш на заре. Ами, те са много неща. Аз съм казал за една от нещата с халюцинациите ми в Марокко, на МДС, като на четвъртия или петен беше. Тича ми и започвам да халюцинирам и започвам да ми мириш на печен чушка и виждаваш някаква чушка тук около мене се тича и аз
седа и гледам и знам, че е халюцинация, но тя си тича и аз си тичам така. И се тичате двамата. И си тичам това. Не знам защо пече и чушки в сегата на пустинята, но както и да е. Или пък също в заполярния кръг, когато си отпъкаш бутилките, защото през нощта палатката не е под минус 55, но е минус 25. И сега като се пишкат и не можеш да излезеш отвънка. Излезеш от чувал, ти извънка изпискаш и изпробираш. Защото... Просто това, да. И си имаш бутилки, която е в спалнията чувал и си пискаш нея. И... Имало е случай, когато човек може да си обърка, от коя бутилка имаш две бутилки, от коя да пиеш и да пикаш. Имало е случай, когато човек може да обърка, от коя да пие и да, къде да пика. Е, ти като каза, че солите са важни. Солите. Собствените соли. Да. Собствените соли. Както си казва. Да, има много смешни неща. В смисъл, по тема, знаете, по състезанието, винаги облъхаш се тук или загубиш се там, или някаква мечка да подгони, или... Та мечка не ме е гони в мен, но съм виждал доста... В едно страна в Америка, рисово бях видял. Така малко напълни гащи. Но да, има интересни неща. Супер, супер. Еми, аз наистина искам да ти благодаря, че застана пред камерата ни и не разказа супер интересните неща. И просто беше чест да те слушам и смятам, че си страхотен мотиватор за хората. Не само в България, но по целия свят. И продължавай това, което правиш. Продължавай да правиш това, което обичаш да правиш. Това е да го. И ти желая успех с всяко едно начинание. Ние ще се опитаме да дойдем да те подкрепим в Пловдив. Елате на 55. Да. И... Да. Ще покараме квото ни е на душа. Да. Тичите, но аз ви благодаря наистина, защото винаги е хубаво да разкажеш това, което си преживял. Защото така се научава човек и така си помагаме взаимно, защото ти казваш, аз там преживях това, той казва, аз тук пък направих това, говори се за това и може третия човек да каже, абе, знаеш ли, кога ще го взема, това би харесва, аз ще го използвам. Да, това е важното. Супер. Благодаря ти много, наистина. Благодаря. Айде, чао хора, чао. Това е всичко от нас и до следващия път. Чао.